Марти! Айде, Марти! Айде. Айде. Айде, Марти! Ау. Това на главата кирката. Айде! Каквото снимам как са. И той се смее. Много интересно. Айде, кажи какво е? Дядо, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Кръстю, happy birthday to you. Дядо става на 85 години. Помахай, дядо. Помахай. Айде. Вейни, кажи на дядо честит рожден ден. Аз вече му казах 2 пъти. Те, бабачонки, стига се разнасяла. Кажи честит рожден ден на дядо. Бялка, честит рожден ден. Да? Отвори тази ръка да изпада от нея. Че е мръсно. Ти сте скачил. Знам. Браво! Айде. Къде е Бао-Бао? Марти, как казва кучето? Бао-Бао? Кучето казва айде. Бао-Бао. Бау, бау, бау. Бау, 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 бау. Най-големия и готин мъж в света. Браво. Дай ръка. Чай. Марчинко, Марчинко, тиролиро-лиро-лиро. Ще тръгваме. Искато... Айди! Айде. Айде. Напряко ли искаш да мине? Айди, бе! Скрънвло! Айде, бе.